Целта ми, за да участвам в Стани богат, е това, че искам да науча нови неща. Освен това, целта ми, за да мога да влезна в това предаване, е просто да си направя сметката, т.е. да си проверя моите знания. Искам да проверя това, което знам и това, което съм научила през моя живот и да го покажа естествено и на зрителите и да мога от тук насетне да се поставя, нали, да видя на горещия стол какво е и просто да покажа на хората, че колкото и да е трудно, колкото и да са сложни въпросите, всеки един от нас може да се справи, може да победи себе си, може да направи всичко за живота, така че да му бъде лесно и въпреки всичко начина на игра. Искам просто да покажа своя начин на игра, своето мислене и просто да покажа на хората, че всичко е възможно.